Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Йордан Борисов се интересува от чисто технически аспекти на спорта, свързани с аеродинамиката на болидите, като търси малко повече обяснения за притискането на болида към пистата и другото, което го интересува, е вакуума. Как се получава вакуума, как точно работи аеродинамиката на автомобилите. Значи, аз мисля, че сме писали в списанието, говорили сме многократно за това, че аеродинамиката е решаващ компонент в модерната Формула 1. Колкото и да беше издигната ролята на двигателите, на задвижващите системи в модерната Формула 1, в крайна сметка аеродинамиката остава наистина от решаващо значение. Може би чудесен пример в това отношение е представянето на Рено и на Red Bull през миналия сезон в Формула 1. Едни и същи задвижващи системи, начина на работа на един екип, който спечели 4 победи, начин на работа на другия екип, остава на страна и Макларан. И в крайна сметка виждате каква е ролята наистина на аеродинамиката. Значи, аеродинамиката в Формула 1 е толкова важна, защото реално тя може да промени резултатите в всяко едно от състезанията, само с промяната на настройките на самите елементи, плюс самата концепция на автомобилите, плюс създаването на страшно много важни елементи в работата и на гумите, и на задвижващата система, и на охлаждането. Всичко е свързано с аеродинамика. Говорили сме много пъти за това, че силите, които създават крилата, пода, целият аеродинамичен пакет са толкова големи, че при скорости в момента вече около 200 км в час плюс-минус автомобилите чисто теоретично създават такава сила на притискане, че тя е по-голяма от собственото им тегло. Тоест, ако автомобил се обърне и се движи с колелата към небето по някаква линия, то би се залепила за нея, без да преодолявайки гравитацията. Т.е. силите на притискане са по-големи от теглото на автомобила. И това са елементи, които са много важни. В последните години всичко, което зависи аеродинамиката, проистича най-вече от работата на пода на автомобила. Крилата имат по-малко значение, отколкото в миналото, а сега през 2019 година ще имат още по-малко значение. Последните промени, които бяха направени в правилата с премахването на множество елементи по предното крило, за да се увеличи шанса на автомобила, който преследва предния, да го изпревари, да не се влияе толкова много от турбулентния поток на предната кола, намалява реално значението още на предното крило. Задното пък става по-голямо, по-високо и по този начин, да, увеличава се силата на притискане, но турбулентният поток от него отива по-високо, за да може да влизат автомобилите заедно в завойка и така нататък. Всички тези неща се правят с цел подобряване на шоуто. Има много коментари дали и доколко всъщност шоуто ще се подобри, изпреварванията ще се увеличат с тези промени, които се правят сега за 2019. Да, за 2021 вече автомобилите ще бъдат абсолютно различно конструирани, като ще се наруши и влиянието на тези притискащи към пистата елементи около предните колела, пода и останали компоненти от автомобила. Вакуума, който се образува под автомобилите всъщност, създава в най-голяма степен силата на притискане. Говорим за ситуация, при която скоростта на въздуха под пода толкова много се увеличава, че налягането пада много под стандартното. Знаете, че по закона на Бернули скоростта на потока по налягането е константа, т.е. като увеличите скоростта на движение на въздуха, пада налягането. И сега цялата цел в аеродинамиката на модерната Формула 1 е да ускорите максимално
потока под автомобила, за да нямате налягане. То да е много-много ниско, за да може колата с останалите пък вече притискащи елементи да легне максимално към пистата. И това става с дифузиора, който изсмуква въздуха буквално, с оформянето на предните крила, с тавичката за чай под краката на пилота. Също много елементи в тази посока. Всичко това сега, 2019-та, ще се запази. А иначе цялата тази концепция за създаване на вакуум на подналягане под автомобилите е още 76-7 година. Великия Колин Чапман започна да я разработва в Лотус, като тогава нямаха всички тези модерни средства за анализ в отборите на Формула 1, просто правеха затварянето на въздуха с едни престилки от гума, от пластмаса, като четка около пода на автомобила, така че въздуха да влезе отдолу, да не може да бъде повлиян от турбулентния поток на предните колела или друг автомобил или каквото и да било друго, да се ускори, да се отвори отзад, и целият автомобил беше едно обърнато крило. Колата крило на Lotus 78 година, вече върха на тази технология, Lotus 79, един велик автомобил, за който сме писали много в списанието, тъй че тези неща вече бяха открити много-много давно в Формула 1. Началото на 2010-11 година, помните, че Адриан Ньюи реално преоткри тази технология, като използва изгорелите газове, с които да затваря въздушния поток под автомобила. Нещо, което използваше и Рено през 80-те години, Бенетон в годините с Михаел Шумахер. Така че това са такива елементи, които, как да кажа, трудно е да набележим някаква последователност в изграждането на аеродинамиката, защото винаги има едно връщане назад, после отиваме напред в някаква друга посока, високия нос и така нататък и така нататък. Много е дълга темата. Мисля, че горе-долу все пак дадохме някои важни елементи по нея. Благодаря на Йордан Борисов за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.